Махни се от мен! Имаше пожар. Извинявай, че мислех бързо. О, това ли ти е било? Това ли мислеше? Ах, сега, когато установихме проблема. Ти и мисленето. Това е проблема. Имбецилността ти е това, което е. Трябваше да знам, че трябва да кажа: Джеси, не оставяй ключовете в запалването през целите 2 дни. Исках да ги оставя на плота. Кучко, помниш ли, когато бяхме в пустинята с Туко? О, когато ми сложи автомат на главата ли имаш предвид? Да, мисля, че ми звъни нещо. Нека пробвам. Как ще бъде по-различно? Може ли просто да опитам? Добре, добре. Продължавай. Продължавай. Да, скъпа. Виждаш ли? Яж го. Добре. Аз съм кралят. Аз съм кралят. Вземи го. Ето. О, човек, не и моята къща! Млъкни! Влизай, татко, какво току-що направи. Да, искаш да отидеш на пазар. Отиди си сам, добре. Имам планове. Пушенето на марихуана, яденето на читос и мастурбирането не са планове в моята книга. Ами да върви по дяволите твоята книга. Удари го с нещо по главата. Аз ще взема пистолета му да го ударя с нещо по главата. Трябва веднага да спреш с всички тези загубеняшки, мрънкяшки глупости и да измислиш нещо научно. Нещо научно. Точно така. Да, наистина се стегни. Стягам се. Не, наистина се стегни. Не като момиче. Дръпни това. Дърпам. Трябва да станеш адвокат. Всичко е жертвоготовно. Хвърляш се върху граната. Нали знаеш? Също така, моят живот не е приоритет тук, понеже ще бъда мъртъв съвсем скоро, така или иначе. Това ли е твоят аргумент? А ти как си? Как е здравословното положение? По-добре. Имаш ли нещо